Има ли геймери в Мегамо София? Едва бъдето. Съпреди души ни почваме, както ви каза Вики. Ще трябва да се видя, да се запознаем, да се снимаме всеки един от вас. Да си кажем някакво думи. За мен е огромно удоволствие. Огромна благодарност към Мегамо София за поканата. И надявам се да се забавлявате. Тук сме до 8:30. Може да гледате StarCraft турнирче. Може отзад да пробвате игрите на конзолите. Тук ще се забавляваме цял ден, така че пожелаваме едно добро настроение. Супер! Ами, начало!